Здравейте на всички! Тук съм на мини даунхил Анеска, Батмиш така наречения. В момента се провежда някакво състезание тук по тая пътечка. Но ще внимавам надолу, разбира се. И днеска съм най-вече заради едно друго нещо, да тествам камерата без стабилизация. Искам да я прикарам през една програма, която да стабилизира образа. Казва се Movavi. И ще видим после крайния резултат какъв е. Приятно гледане! Стакте снета.